Молодость лети, светлой птицы, как прекрасны твои дни, но календари теряю страницы. Молодость, прошу прости. Никой каза! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Это канал по-яку. Не тупоказ. Пратете ми една целувка. Чакайте да въхвана всички. Айде, пращайте ми. Едно, три. Едно, две, три. Добре, давай. Едно, две, три. Задури, шаваям. Господине, какво ще кажете относно нашата фотосесия до момента? Супер е, браво. А на вас, мадам? Даваям. Оха. Ужасно, не. Преси, ти си тук човек с професионално обучение относно блогове. Ти да. Давай сега Ами, коментирай. фотосесията за сега минава много добре и всички сме доволни, няма проблеми, няма... Всичко е 6. Нека да кажем нещо на камерата, нещо на камерата. Най-готвите. Качи го. Ма добре, че качи правилния момент. Иначе няма какво. Има бой. Да. Аз с моята жена бях, аз съм като тебе да ходя с каки. Нали така, Дари? Само по каки ходи. Каки и батковци. Нали така, Явора? Елизабет иска да се чуя. Как се да гнезда да така? Какво? Ето, вижда се. Грабна стъпитата. Чакай сега. Там какво се чуя? Работния процес. Къде беше ти? С кого беше? Къде беше ти? Сега тайни, които не се издават. Къде беше Петък? Кои всички ти? Има Марион. Ахо, снимай. Чакай сега, Явре, направи си твоето... Фащам го, чакайте. Айде, направи си твоето... Пардон. Намекта, ще починява. Марион. Какво се криеш, бе, Гери? Дай една стувка на камерата. Аз така. Да се скача. Аз ви взимам с мен. Аз ви взимам с мен, казват кратна хава. Кажете здравей! Кажете нещо интересно. Боже Господи! Ето ги двете кокони. Мачват! Трябва да взема интервю, шеф. Шефе! Дайте тук интервю за влога. Леко става, модерна работа. Дайте сега тук интервю. Какво мислите за нашата фотосесия като страничен наблюдател? Много е мокро, няма къде да седна, заболяха ма краката. Зак, лудата сладката. Яката, шматката, психопатката. И това е най-якия клас, 12 сингъл хора. Много точно готини всички. Вие така ли мислите? Кажете да. Кажи да. Разбирателство цари, хармония, просто... Така мисля. Да. По-повече да се иска. Някои крачи там отзад ще накрадат. Тук там може да има нещо, но това са такива незначителни работи. Манекенчето си оправя сега аутфита. И сега ще му направим наистина едни артни. Дай сега. Пак ли на портрет? Не снимахте ли се, господин? Чакай, не те фокусира. Не снимах се. С такъв хубав фотограф. Ма не колко по-хубав модел, бе. Искам да съм такъв. Журналист. Добре. Как се снима? Само дръж. Аз съм го пуснала на клипче. Само дръж. Без да цъкаш копчето. Ама как мога да снимам? Снимки не знам, само дръж. Клипче съм го Вижда съм, а той малко. Аз с кой нещо не съм пипал някой. Снима на клипче, само дръж. Яворе, дай един коментар тук. За твоя клас. За?
Какво мислиш? За целия За това. цялата фотосесия есенна? Като цяло не е най-хубавата неделя. Кой ти е любимия час Любимия ми час в училище? физическо да ги пръска на бабната. Не е ли? Аз му пръскам газа, аз лъжи само. Кажете нещо за влога. Кажете го на руски да ни ви разберем. Това го разбрахме, бе, Кристина. Така добре ли ста? Супер, много сте ми красиви, ще ви ям. Е, така е по-добре, ма. Ей. Не, излага се. Загрозяваш гледката, моля те. Господин... Дай, не бе, стои тук към нас, просто дигни ръката. Ама вървете. Да. Не да върви. Да започнем пътя. Снимам ли? Ай, аз ще дам първия тон. Добре, иди. И кой каза? 1, 2, 3!